Здравейте и добре дошли в едно ново видео, което може би ще е най-якото видео до сега. Сега съм на басейн и мой приятел Северин ще идва и ще му контролирам живота за 24 часа. Ако искате още такива видео, оставите по един лайк, абонирайте се и приятно гледане. Една го басейна. Всеки момент трябва да дойде оттам и ще му кажем една много хубава изненада, поне за мен. Студ. Много е студена водата. Окей, само чакаме Северини. Ще ти контролирам живота за 24 часа. Искаш ли? Да. Аре. Мойчек, ела си оставиш хавлета. Добре. Мали, какви неща съм ти подготвил и ти не знаеш. Ти да не си... Така, остави се нещата. Чекайте. Съблечи си блузата. И първото ти ми предизвикателство е веднага да се фърлиш в големия басейн. Добре, ама може ли само да изчакате да си слагам очалата? Окей. И да се фърли веднага в големия басейн, окей? Така, очилата. И на тебе ли? Чакай! Фърли се. 3, 2, 1! Заповядвам ти да стоиш там! Заповядвам ти да стоиш там! Студена ли? Стой там! Аз тук я напипвам. Какво? Да се премествам на друга очила. Не може! Добре, може, отивай! Ама не може да излизаш от басейна! Ей, сега ще го предизвикам едно друго нещо и така. Сали! Заповядвам ти да не плуваш! Ама... Не плувай! Не плувай! Добре. Върви! Да върва как? Ами, скес моряк и малко спанак. Нищо, че там е най-дълбокото, ама... Давай, нашите хора ще скачат. 1, 2, 3. Аре, браво. Да, Янисън. 1, 2, 3. Северина! Нямаш право да се отпускаш. Само върви. От тук до там върви. Само това ли мога? Да вървиш. Как да върва? Така, върви. Така върви. Да, не мога. Можеш, давай! До там. Давай, върви, моето. Върви! Добре, плувай от тук до началото на басейна. Предизвикателство за тебе. Какво? Да не влизаш повече в басейна. Чак, моля. Излиза от басейна веднага. Искам да искат. Защо? Ами предизвикателство. Хора, не е това. Ей, сега ще видиш какво ще направя. Да ни попутне само. Отидите! Айде, ставай, махай се. Защо на всички казвам? Идвай тук! Хора, значи много ми е скучно, защото сега не мога влизам в басейна и сега ще им дам една сметка и ще видят. Сали! Да? Излизай от басейна! Що? За половин час няма да си в басейна, излизай! Какво? Не ми се излиза. Излизай, бе! Ама за това... Нали знаеш какво е видеото? Аха! Нали знаеш какво е видеото? Излизай! Давай, айде! Браво е, мъж! И сега какво ще правиш половин час? 30 минути, какво ще правиш, като няма влизаш в басейна? Ще играя с пояса ти и ще го пускам. Моля? Няма, бе, не ти давам. Я влизай в малкия за половин час. Аре, влизай. Поне ще влизам в малкия. Айде! Пътеките! Хора, сега ще ги предизвикам да се състезават тримата на басейна. Какво правите? Ще лежим се на уния. Така искам ти и ти да се състезавате от началото до края на басейна. Аз не мога да плувам. 3,
Ех, мамичката ти долу. Давай, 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 давай. Не! Януса е първи! Каря е втора и Ана Мария трета. Сали! Сали! Ела! Да? Вече може да влизаш в големия. Най-накрая. Ама аз ще бутна. Назад! Назад! Здравейте, момичета! Искате ли да видите един мъж? Назад! Назад, каза. Ето един мъж! Да ти е гадно! Какво правиш, бе? Контролирам живота му за 24 часа. Чай, бе, един дръпен на теб ще го прави. Аз трябва да влезна в водата. Дай, влизай. В малкия, че в големия ще потънеш. Сали! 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 Искаш ли да стреснем Гого? Той сега спи. Сега ще стреснем Гого, аре. Окей. Аре да го стреснем. Ще го стресне 1, 2, 3. Не стана. Какво? Чакай, аз ще го направя, чакай. Аз ще го направя. Две. Па! Ай, ще ме намокриш телефона. Абе, ти нормален ли си, бе? Да? Що? Това е нещо. Не! Къде съм големия? Да ти е гадно! Салела! Северине! Ами, плувай от тук до там! Давай! Сега хора, не мога да влизам във водата заради кърна и стана андибъл морко. Дай! Стоп! Стоп! Окей, още плува. Браво! Така, предизвикам те, ела тук, ела, под стълбата, ела. Идвай. Така. Ела тук на най-дълбокото. Тук застане, тук. Виждаш ли там Гого? Отивай! Ай, сега плувай до там. Откъде не става ютубър? Ага. Скоро ще има отношение. Сега не очаква Гого, какво съм му подготвил. Кари, предизвикам те да скочиш там на най-дълбокото. Да. Хора, върнах. Да. Какво стана? Аз ще не знам. Аре. Как че ме предизвика да не влизам в басейна и не влизам? Добре, ей тук да скочиш. Давай, двете искам. Добре, и ти ще скочиш. Няма да скачам там, че ще набутнеш пика. Ще въбутна? Окей. Ана Мария. Чакай. Давай. 3, 2, 1. 3, 2, 1.
Гадно ли бе? Много яко! Сали, ела! Отново те предизвикам да си на малкия и да не стъпваш на големия за 1 час. 1 час не А! Момичета! Не може да стъпвате 30 минути от басейна. Влизайте в малкия и вие. Ти пък къде бе? Отивай в малкия, ти казах. Колко минути? А така би мили много 30. Ти винаги стоиш в малкия. Аре в малкия ти също, Ана Мария. Дай, 1, 2, 3, дай Карина. Аре, тя Ана Мария. Давай. Бързо в малкия имаш 5 секунди. 5, 4, 3, 2. Половин час, нали? За 1 час за тебе. Дай, ти вече стоя половин час. 1 час! Не! Давай! Иначе хората, ако влезеш, хората ще се абонират. Аре. Ако влезеш за половин час, хората ще се абонират. Гого, предизвикам ти да ми дадеш душека си. А половин час? Вече може да влизаш в големия. Аз може да влизам вече. Да, и вие можете. Моля! Малко да го Добре, дай ми го. Ох, мало да прескачи. Кой направи тази бомба, бе? А така ди? Да. Да, и какво? Сега ние те искаш ли да го предизвикаме малко? Ами, окей, какво? Искам да влези в големия басейн Да. и да седиш ето там. Половин час. Добре. Аха! Окей. По-скоро ние пранкнахме тебе, окей. Отивам. Мария! Хора, сега ще трябва да стоя тук и да скучая. Уж трябваше да мога... Сали? Да. Значи, нали Карина ме предизвика да не влизам в басейна вече? Карина преди 1-2 часа ме предизвика да не влизам в басейна вече, нали? А пък сега на Мария ме предизвика човек да стоя тук и да дрема половин час вместо да плувам. Ей, какво говориш против нас, бе, Габриеле? Какво? Нищо. Момичета, предизвиквам ви, отидете и там първо. И ви предизвикам, който повече издържи под вода без измама, ще се може да се рекламира Инстаграма и ТикТока. Не, само един профил. И в ТикТок и в Инстаграм. 1, 2, 3. Кой ли ще издържи? Кой ли ще издържи? Така, окей. Окей. И двете в едно и също време. Равно. Отново. Деби си върши косата, защото така... 1, 2, 3 пак. Значи, който издържи повече под вода, ще се рекламира акаунтите и тя... Ана Мария печели! Давай! Покажи си на телефона акаунтите. Тиктока я. Не, как вървим? Я го покажи пак. Само да фокусира. Ето, добре. Инстаграма. Юданова, долната стара Мария. Я. И като говорим за реклами, се абонирайте и харесайте видеото, защото това видео е само за вас. И само за вас. Ще даме на хората малко. Искаш ли? Ето хора, вземете си. Дай малко. Имам предизвикателство за всички ви. Така. Предизвикам ви всички. Ще бутна всички от басейна. Добре.
Гого в малкия, защото той е малък. С тебе! Заповядам ти! Главно с теб е видеото и аз ти казвам какво да правиш. Излезте всички. Аз тук малка ли ще? Да. Чакай. Да. Не, първо Гого. След това Сали. Да. Добре. Яко е! Айде сега. Сали и хората ще се абонират. Кари да бъде! Давай. Главно видеото е с тебе. Давай. Така. Едно. Давай. Приятно беше, а? Габи иска да направя една реклама. Познал ли си го? Да. Отивайте да слушате Торино и Пашата, бе хора, най-яките. Най-яките! Димо, балона! Балонска! Как е храната? Принцески, кетчуп и майонеза и... Още не съм пробвал французите и ми изглеждат много хубаво. Сега ще ги пробвам. Дай. Топли ли са? Много. 3. 2, 1. И как са? Фантастика. Вече ще се поръчам. Абе! Явиш на там, виждаш ли там нещо? Няма Не. да стане толкова. Заповядам ти да скочиш. Не. И хората ще се абонират. Само заради тях, аре. Последен път. И още един. Давай. Ай, там ти, давай, бе. Давай. Хора, само на Сали ще дойдат и той тук е много добре. А после мога ли да ме предизвикаш? Окей. Много съм лош. Чакайте, искаш ли още съм лош? Не го по-лош. Ела. Така. Айде, иди скачай. Не. Добре. Махай се, че аз да не те бутна. Така. Ела тук, моите момче. Твоето сега пак. Ще разбереш. Така, Сали. А пак ще започвам с твоите глупости сега. Да. Откъде ли позна? Така. Защото 100 пъти не го направи. Окей. Значи. Къде отиваме? Къде отиваме? Вътре в хотела да влезем. Ми влизаме там. Така. Сега. Ела. Така. Аре ми ти го подгоре. Двамата са Сали. Чакай сега. Подготвя се, но не гониш. Ти ще стоиш с мене сега. Добре. Асансьора ще дойде, а той... Подготвил ли си? Да. Ай, отивай на басейна, чакай на там. Ние са Сали... Ама ти ще идваш ли с теб? Не, ти отивай. Добре. Така. Къде отиваме? Ела, влез вътре. И натисни то. Аз ще го натисна. Стой там. Чао, Сали. Чао. Хора, вижте, много сметаше, вижте. На седмица. Вижте, 6. Трети. 3, 2. 1. Не, чакай. Дале той. Кой ти станал? Предизвиквам ви, Кари, да оставиш Джушека и ще плуваш без него. Нищо, че не можеш. Давай. И хората ще се абонират. Позволя ми да го вземя. Чао! Добре, нататък. Виж първо да се пробвам. Айде! Какво правиш, бе? Не де, бе? Аз не ти давам. Еш! Заповядвам ти да го свалиш. Дай ми го. Дай, на те ти позволявам. Дай го. За YouTube. Имаш 5 секунди.
5, 4. Бързо! Добре, аре, малко почивка, малко почивка. Янаме. Какво правиш, Васале? Взимай си дишека! Я не съм открадна дишека. Това, как беше басейна, Сале? Добре. Много добре, нали? Не. Заради тебе ужасен беше. Ами добре, ама ще има още. Не е свършило. Само... Здрасти. Искаш ли това видео да приключи? Да. Добре, аре. Чао!